Танко, ти ви камерата на народа. Покана. Само ми е с тебе да живея. Всяка сутрин до тебе. Аз, Данаил и Златка, каним всички родни и познати на сватбения ден на нашите прекрасни деца Горан и Янка. Тържеството ни ще се състои на 20 юли 2023 година в ресторант Снег бар, град Любимец, от 16 часа. Кумове Илия и Обена, кръстници Доран и Силвана, и за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Диаманти Бенд. Заповядайте, очакваме ви. Надика я ника са бе.